Защо не прибавите към тях и още нещо? Нека бъдат две думи и един удар. Стига да искате, само ми дайте причина. Защо да ви дава вас? Не смеете ли да си вземете вие сам? Вие се вършите в кръга на Ромео. Любовна клетва дай ми. И аз не ще съм вече Капулети. На съд печален тръгвайте след мен. На дрязгите ви дойде виден край. Но в облаци идващия ден. Защото до сега света не знае любов по-чиста и съдба по-крета от тези на Ромео и Жулиет. Колеги, край на репетицията. Начало на следваща репетиция утре в 10. Айде, чао! Чао, чао! Добре. И да ми върнеш книгата. Добре, нали първо трябва да се прибере да я намеря. Книгата, че книгата направо да болева глава. Ехо! Колеги! Какво е? Имаме публика, здравейте! На вас не искаш много жалко нещо да има публика. Защо да има публика? Днес нямаме представление. Откъде да знам Това сигурно са мои почитатели. Дошли се да гледат как репетирам. Да, точно така. Мои почитатели, това са деца. Ей така. Аз на кого говоря? Има деца. Какво правят тия деца? Интересно, книгите. Добре. Отивам. Щом са деца, това означава, че са мои бъдещи почитатели. Сега отивам да им кажа. Айде. Така. Здравейте, мои почитатели! Сега, с огромно съжаление... Здравейте, мои почитатели! С огромно съжаление искам да... Здравейте, мои почитатели! Здравейте! Така, с огромно съжаление искам... Браво е, колеги! Браво е! А не може така, бе, колеги! Значи казвам да ви изляза отвън, да кажа на тези деца, че днес няма да има представление. Какво става отзад за кулисите и за декорите? Шушо, мушо. Не може да се работи така, бе, колеги, не може, бе! Али малко концентрация, малко съобразителност, малко професионализъм!
Аз имам много важна работа. Да, трябва да отида да снимам нов български филм. Ето, днеска точно снимките ще почакат. Да, децата са по-важни от какъвто и да е филм. Ама, колеги, вие не разбирате ли час? Това не е просто някакъв филм, това е нов български екшън филм, разбирате ли? И аз ще играя какво? Главната роля. Да. Полицай Карамфилов! Прией, как му се върна гласа. Пътен патрул! Ха! Леко бе! Шах! Сорка ме дълго! Патрулта се справи с всички разраници по улицата! Шах! Ху! Ха! Полицай Карамфилов! Ама как Карамфилов? Ама верно ли такава фамилия се възложи? И как Карамфилов? И като беше с пистолет, той не престъпваше с пистолет. Алко ли красиви Карамфили? Чак. А ти представяш ли си какво му е първото име? Маргаритко Карамфилов. Не чакай, как ти звучи? Глухарчо Карамфилов. Ами да. Име, презиме, фамилия. Глухарчо Маргаритков Карамфилов. Давай ще загубим господин полицай Карамфилов. Явно вирно! Хайде, тук сериозно! Пъти за 10! Риска! Стри! Мирай! Така! Сега! Вие ще бъдете участници в нов екшън спектакъл! Ти си полицай, бе, не си военен. Тук има деца, какви са тия бомби. Точно така, преди се строя! Я, внимавай! Сега! Ще ви предвидам за вашите познания за пътните знаци. Така! Първият и най-важен пътен знак. Как се казва? Пътен знак. Как се казва? Пътен знак се казва. Как се... Виждате ли? Децата знаят, това е пътен знак стоп. Браво, деца, отличници! Браво! А тук какво си имаме? Свайкати! Така, следващия пътен знак. Какво е изображение? Човек, Какъв човек? който ходи. Къде ходи? На магазина ходи, откъде е знам къде ходи? Браво, деца! Пешеходна пътека! Браво, ето виждате ли? Отличници! А вие правите какво? Вайките! Третият пътен знак! Това вече не знам. Така ли? Има джуджета. Да, снежанка и библиотека. Я пълнила перо! Никакви чуджета няма тук! Грешка! Голяма грешка! Сега, обяснявам! Внимавайте всички! Пътен знак А19 ни информира за какво? За огромна вероятност от поява на деца къде? Под пътното платно. Поставя се къде? До училища, детски градини и детски площадки. Запомнихте ли? Браво, браво! А вие запомнихте ли? Да. Ще ви проверим познанията след малко отново. И сега продължаваме нататък. Да проверим вашите за светлинните показатели. Какво е това? Хладилник, не се самочете. Светло, обаче
Някой за 10. Раз, два, стани, вирно. Ти наистина всичко си знаем и значи ми изсветлите показатели. И ако искаш да знаеш, всички участници в движението трябва да ги спазват задължително. Точно така. И сега, какво правим, когато светне червено? Много ясно, преминаването забранено. Запомнихте ли, деца? Преминаването забранено. Така, какво правим, когато светне жълто? Приемай да подготви да преминеш. Точно така. И какво правим, когато светне зелено? Преминаването на движението. Точно така. Чао. Я била, вирно, на място. Раз, два, три, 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 раз, два, три. Какво става тук? Какво става тук? Няма тук сребна. Така. Някой да занесе. Три. Внимай, мирно, слушай. Така. След като проверихме вашите познания за пътните знаци и светлинните показатели, следва какво? Какво следва? Къде да съм? Представлението! Чакай, бе! Ами това до сега какво беше? Беше репетиция. Не. Чакай, пари се строя. Така, сега разпределяме ролите. Ти ще играеш възрастна дама, която пресича под пешеходния път. Не. Аз бабичка няма да играя. Играеш възрастна дама, която пресича под пешеходната пътека. Ти играеш шофьор, който е закъснял за работа и бърза. Но преди това, деца, ни трябва какво? Платно! Ще ви трябва един помощник от публиката. Айде сега ще се избера аз един. Така. Кой ще? И наблюдаваме пътната обстановка. Ако се наложи, аз ще те извикам, за да ми помогнеш. Разбрали ме? Браво! Аплодисменти, така се казва. Браво! Аплодисменти, така се казва. Готови ли сме? Начало! Айде, по-бързо, знаеш ли колко работа имам тая сутрин? Ще пресичаш или ще плетеш чорапи? Че нахален Сополанко, ти не веднъж не чуха. Стара и тюрна и не мога сама да пресека, бе. Като не можеш да пресечеш сама, стой си у дома! Ай, изобщо няма да те чакам! Тръгвам! Чакай, бе!
възрастна дама. Защо? Защото тя се намира на пешеходна пътека и е с предимство. Освен това виждаме, че възрастната дама е доста немощна и има нужда от помощ, за да пресече. Хайде, моите момче, ела тук. Ела, така. Половина бабата да пресече. Браво! Бабичко, че баба е... Браво, внимателно! Баба да си купи яйца, защото трябва да прави кожунак да му едисва яйца. Браво! Браво! След като възрастната дама пресече, браво! Шофьорът може да потегли. Браво, браво! Ела тук! Аплодисменти отново за Лошо Бошо! Мисля, че това беше много полезно, както за децата, така и за нас, да си го припомня. Да, и като пресичаме, винаги трябва да се оглеждаме. Така. Като каза оглеждане, би ли излязла напред, за да покажеш как става това? Разбира се, заставаме на тротуара и се оглеждаме в двете посоки. Първо поглеждаме наляво, после надясно и тръгваме. Ох, не е точно така, май. И защо да не е така? Най-малко, защото не си застанала на пешеходна пътека. Първо заставаме на пешеходна пътека и тогава се оглеждаме първо наляво, после надясно и когато се уверим, че не приближават автомобили, тръгваме като внимаваме. Имаше една детска песничка, не знам дали се спомняш. Пешеходна пътека, наляво погледни, надясно погледни, няма ли коли, спокойно премини. Ако има светофар, значи той е господар. Свети ли червено, това значи забранено. Стой, спри и колите пропусни. Свети ли зелено, това значи разрешено. И все пак ти огледай се и пресечи. Браво! Браво, браво, браво! Готовите ли деца? Винаги пресичаме къде? Пешеходна пътека! Браво! Така. И сега да преминем към следващата задача. А тя е? Тя е... Понеже виждам, че нашите зрители са само деца, искам да ви попитам вас двамата. Какви превозни средства използват децата? Асансьор. Хало? Да, и ракета. Айде, малко по-сериозно! Имай! Вие не си точно няма да знаете. Така, деца! Какви превозни средства използвате вие? Кой каза колело? Колело, точно така! Тротинетка! Точно така! Колело и тротинетка!
Всяко дете, което кара тротинетка или колело, трябва да използва защитна екипировка. Добре, трябва да разбрах какво е това. Какво е това? Ей, сега ще разберете. Но, за да разберете какво е това, ще ви трябва още много повече. Точно така. Първият и важен елемент от защитната екипировка е светлоотразителната жилетка. Така, вторият важен елемент от защитната екипировка е налатници и ръколенки! Децата вече са екипирани, което означава, че вероятността да се наранят е минимална. Така е. Да, и ако аз имах защитна екипировка, нямаше да ме боли все още ръка. Да, бе, ръката, а бе не голямото. Точно така, тишина. Но, деца, запомнете, това, че сте с защитна екипировка, не означава, че не трябва да внимавате, когато се движите по пътното платно и да не се съобразявате с останалите участници в движението. Запомнихте ли? Браво, отличници! И аз сега да опитаме дали защитната екипировка върши работа. Заедно ще приеме леко главите, да видим дали ще се нараниме леко. Я не трябва да правим сладки по пода, за да видим дали аналатниците работят. Хайде! Сега? Браво! Добре, айде сега да лазим малко да видим дали на коленките вършат работа. А сега се пред коленки и да ми седи пръчка! Айде, стига толкова. Видяхме, че защитната екипировка работи перфектно. Деца, може да оставите каските, останалите елементи от екипировката. Така. Браво, правихме се чудесно. Аплодисменти за нашите помощници! Още един път аплодисменти за нашите помощници.
Да. Какво седна като седяка, бе? Какво става това сега? Не знам. Нали си полицай, кажи какво става? Абе, какъв полицай, бе, колеги? Аз съм актьор, който се опитва да играе ролята на полицай. Виждате ли, че няма сценарий, всичко е импровизация, гениалност, как да ви го обясня? Гениалния? Да. Айде някак се да го завършиме това представление, а? Може да питаме децата какво са запомнили от представление. Чудесна идея. Айде, гениалния, слагай шапката и да питаме децата. Добре. Така, деца, кой е този кутен знак? Точно така, знака стоп. Какво е това? Правилно се това. Какво прави, когато светне червено? Преминаването забранено. Какво прави, когато светне зелено? Точно така, преминаването разрешено. Това е пътен знак А19, който ни информира за какво? Че има огромна вероятност от появата на деца. По-по-по-по-по! Поставя се къде? До училища, детски градини, детски площадки. Тук е изобразено какво? Пешеходна пътека и винаги пресичаме къде? На пешеходна пътека! Стой! Спритни и те пропусни! Свети и зелено, това значи разрешено. Все пак ти, погледай се и пресечи! Браво, браво, браво! И сега, защитната екипировка се състои от какво? Каска! Точно така! Жилетка! Отразителна жилетка! И... Точно така! На коленки и на лакъти си, браво, деца, вие сте страхотни! Точно така! Да! Кравюв! Да! Айде, тръгвай, че снимки да започнат. Ей, верно, аз направо се отнесох! Айде, деца, чао! Това беше деца. Само не забравяйте, когато се приберете вкъщи, да се хвалите, че сте научили нещо много интересно в театър. Да, довиждане и до нови срещи. Сега като излизате, предавайте, не се